По времето на фараон Тутмос III, който управлява от древен Египет, се случва нещо, което изключително много впечатлява древните египтяни, и именно фараона поръчва на секретарите си да запишат и опишат събитието на папирус. Нека днес разберем какво се криеше под вековните пясъци на древен Египет и дали дойде моментът, в който ще пренапишем нашата история. Египет – безкрайната съкровищница на история, култура, мистерии и загадки. Безброй са тези, които търсят отговори и се опитват да разгадаят неразгаданото в Египет. И въпреки, че години наред историци, археолози, учени, уфолози работят неуморно в стремежа си да разберат тайните на Египет, там някъде, под златистите пясъци и величествени пирамиди, ни чакат много отговори, факти, доказателства и мистериозни загадки. Каквото и да се каже за Египет, каквото и да се разкаже за големите открития, направени там, е малко. Остава да разкрием много, което човечеството чака с притаен дъх. Между всички неразгадани тайни и мистерии, между всички чудеса, намерени там, безспорно важно място заема и така наречената книга на мъртвите. Безспорен е и фактът, че задълбоченото изучаване на тази така наречена книга ще ни даде много отговори за историята на човешката цивилизация, както и нови факти за древната история. Египтяните, подобно на много други религии, са вярвали в задгробния живот и са възприемали смъртта като едно ново начало. Началото на едно пътуване към вечните земи. И за да може този преход на човешката душа да се осъществи по-леко, бързо и безболезнено, жителите на Египет са изпълнявали специални ритуали, изпълнени с мистика. Сведения за такъв тип ритуали археолозите първо намират в изписани върху предмети в погребалните камери на царете в пирамидите, датиращи някъде около 2400 година преди новата ера. По-късно започват да изписват фрагменти от такъв тип заклинания и върху ковчезите на мъртвите. Според египтяните, починалите трябва да се срещнат с бог Озирис в подземното царство, като там ще бъдат съдени за делата си на земята. И всъщност, точно тези ритуали и заклинания са имали за цел, според вярванията им, да помогнат на мъртвите, за да стигнат до вечния задгробен живот. Или казано на съвременен език, това се явявало като едно своеобразно ръководство по пътя на вечността. По-късно тези писания биват записани върху папируси. Археолозите твърдят, че са били скъпо платени и до тях са имали достъп преди всичко заможните египтяни.
Учените все още нямат доказателства и за това, как точно, хронологически са били подредени всички тези писания и от кога точно започва използването им. През дългия период, от който те идват, всички тези писания са преписвани многократно и не е грешно да се каже, че в множеството варианти може да има и грешки и промени, но от всички тях става ясно едно – човекът се разглежда като комплексно същество с множество аспекти. Египетските археолози неотдавна представиха вълнуващо откритие, което приковава вниманието на световната общественост. В погребален храм на царица от времето на управление на фараона Тети са намерени богат набор от предмети, артефакти с важно за историята значение. Намереният храм е изграден от камък и разполага с 3 склада от глина на югоизточната му страна, в който са се съхранявали папируси и предмети, имащи за цел да почетат царицата и нейния съпруг. По време на разкопките египетският екип разкрива и множество гробови кладенци близо до пирамидата. В тези кладенци учените намират останките от хора, живели по времето на 18 и 19 династия в Египет. Сред удивителните находки в тези кладенци се откроява един папирусен свитък с дължина около 6 метра, съдържащ писания от книгата на мъртвите. Освен този папирус, в кладенците са намерени множество други папируси документи, ако можем така да ги наречем, които съдържат подробни описания на това, което в наши дни наричаме НЛО. В тези папируси НЛО-тата са описвани като светещи дискове, които надхвърляли яркостта на слънцето и покриват почти цялото небе. Смята се, че един от първите папируси, на който е изобразено НЛО, е папирусът Тули, в който текст разказва за мистериозна среща между жителите на Египет и НЛО около 1480 година преди новата ера, по времето на управлението на фараон Тутмос III. Описаното НЛО е във формата на диск, без глава. Споменато е, че има блестящо отражение, което кара учените да смятат, че е бил метален. Папирусите разказват, че самия фараон е бил свидетел на тези срещи и именно той поръчва на секретарите си да запишат и опишат събитията на папирус. Учените отчитат и факта, че по времето на тези мистериозни срещи Египет е в разцвет и този период се характеризира с големи научни постижения. Текстовете, описани в папирусите, звучат последния начин. През година 22, третия месец от зимата, 6-тия час от деня, сред писарите от къщата на живота беше видян странен огнен диск, идващ от небето. Нямаше глава, дъхът от устата му имаше лоша миризма. Тялото му беше дълго, 1 прът, около 50 метра, и широко 1 прът. Нямаше глас. Отиде към къщата на Негово Величество. Сърцата им се объркаха и те паднаха по лице. Отидоха при краля, за да му съобщат. Негово Величество участваше във всички тези процеси. Минаха няколко дни и те ставаха все повече в небето.
Те блестяха повече от яркостта на слънцето и се простираха до 4 колони на небесата. Силна бе позицията на огнените дискове. Армията на краля гледаше към дисковете. Беше след вечерното ядене, когато дисковете се издигнаха още по-високо в небето на юг. Риби и други твари валяха от небето. Чудо, което не беше виждано от началото на държавата. Всички тези открития от древен Египет събуждат интереса на всички уфолози по света и може би дават отговори на много въпроси, свързани с постиженията на египетската цивилизация. Египетските вярвания в задгробния живот и целият този набор от заклинания и ритуали, имащи за цел да помогнат за по-лекото и безболезнено преминаване на душата от земен живот към вечен такъв, се явява и едно доказателство за това, че още от древността хората са вярвали, че смъртта не е края, а е само преминаване от едно състояние в друго. Не като край, а като едно ново начало. И египтяните прекрасно са осъзнавали това и тяхната книга на мъртвите е едно от поредните им доказателства. Разбира се, остава отворен въпросът, защо те са вярвали в този задгробен живот. Предположенията варират от това дали са вярвали просто заради желанието си човек да продължи да съществува под някаква форма и след смъртта си минават през варианта да се получавали тези знания от своите предци и стигат до такъв, при който се казва, че знанията са им предадени от представители на други неземни цивилизации, които по някакъв начин са разкривали пред египтяните тайните на вечния живот. Години наред, тъй до ден днешен, човечеството се опитва да разбере това наистина ли е така. Вярно ли е, че душата продължава своя път и смъртта не е край, а ново начало? Въпросите са много, отговорите незадоволителни. Световната наука търси начините, способите и възможностите за разгадаването на тези тайни, а в частност и на египетската книга на мъртвите. И макар, че е наречена така, всъщност писанията в нея са за новото начало по пътя на безсмъртието. И да, може би най-големите открития тепърва предстоят.